Внимавайте, хора! Всичко се записва, Big Brother. Готова съм. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear baby! Happy birthday to you! Пожелава си. Какво? Е, айде пак! Кюшто в Брюсто! Мислам за белащица, но добре. Белащица може. Че да да такова съм. Че ли ще я таковаш? Аз ще я таковаш. Добре, айде такова я. Надявам се, че съм записала. Няма страшно. То няма линия.